Сега, приятели, Николай, който живее в Великобритания, предлага чудесна награда. Вижте за какво става на въпрос. Беше 100 евро, дигнал наградата на 500 евро и аз искам да участвам. Гледайте за какво става на въпрос. И европедали и европодлоги, разбира се. Включвам се, за да ви уведомя, че днес наградата вече е 500 евро. Да, добре ме чухте. 500 евро за 5 неща или 5 европейски ценности, които са довели до развитието и не са в общърб на нашата държава от в момента, в който влязохме в този Еврогейски съюз. Така видяхте, горкия не знае 5 неща, които са добре за България. Не знам за него какво означава България. За него сигурно са и те с олигарсите, дето си пълнат джоба, мутрите. Защото такива като Николай, както майка ми казва за тях, те гледат кой има повече пилета, моето момче, негова страна държат. И като ги питаш защо харесват и Путкин, оно и джудже с токчета бункерна е дедушка, той много оръжие има. Вика му трябва, ако купя 2 автомата, изляза на улицата, ще кажа ти се сгинима 2 автомата, той е много печен, пичага е. Както харесваха дето от TikTok известния расист, нацист, индианец, дето го вкараха в затвора, дето го плющяха там. Сега, аз ще ти изборя 5 неща, нали така? И тук обещавам пред всички. Ако спечеля наградата от 500 евро, аз също ще добавя 500 евро и ще го даря на първата джендър организация, която ми попадне в Google. Това ще го направя с видео. Ето, дарявам и аз още 500 евро. Щом толкова много ви е страх от джендъри, вие сте великите мъже за мене. Страх ви от джендъри. На кого е навредил, кой джендър е навредил, пиши ми. Лично ще отида, ще го прибия. Покажете ми един джендър, този джендър навреди на мене, на този, на оня. Мъжкари сте, велики мъжкари, юнаци сте, българи, юнаци. Сега започваме сериозно. Първото, което е, за мен България са хората, а не там, дето ти таковаш горе. Сега, първото, което е, купих си Opel Vectra за 300 марки тогава. Лева и марката бяха 1:1. Докарах го в България, 1600 платих мито. Първото, митото отпадна. Вече влизат, излизат стоки и това поевтинява стоките. Второто, отвориха се границите, нали, ти каза, освен свободното пътуване. Значи, където и да отида по света, в което и европейско посолство да вляза, дали на Чехия посолството, те ще ме приемат като техен гражданин. Кога е било това нещо? Не съм длъжен точно да отивам на 600 км в българското посолство. Примерно съм си загубил документите. Това, ако не е плюс, какво е? Сега, днеска гоним 200 милиарда вътрешно брутен продукт. И 18 500 заработва България при половин население, половината го няма, на глава на човек, плюс това ги броят и онез, дето са вънка тебе и мене броят, 18 500 върху 6-7 милиона човека, докато кочената Русия е едва 13 500. Нива е срам, бе! Великата ви Русия. А рекорда за онез ужасни тошкови времена, когато много добре бяха, дето крадяха кружките от асансьорите и от коридорите, и ние бяхме деца и нас беше страх да влизаме. Чакахме някой да дойде, че с него да минем от тъмното. Колко струваше една кружка, бе? Чак туалетните хартии крадяха, бе. Някой нарязал партиен вестник, да си бършат хората задника, и тях крадяхте. И бяхме много супер велики бяхме. Второто, което... Значи, първото казахме, митата отпаднаха. Второто, вдигна се вътрешно брутния продукт. Това, че горе краде някой и не достига до вас, не барим. Така, имаше някакъв шум.
Тук мислих, че от мене идва. Така. Значи, влязахме в еврото. Днеска можем да купуваме стока от всяка точка на света. И ще покажа, моите братя отиват от Гърция, купуват и продават по-евтино. От алчният български производител. Не станахме роби на алчните производители българи, дето много алчни. Всяка година трябва да си сменят джипките, трябва да си глезят метресите, да ходят на островите Бали и иначе не става. И както мисли българина, намерил съм тана дупе и ще се възползвам, ще се възползвам. Такива стиви. Но днес моите братя могат да купуват от всяка точка на света. Ето, Европейския съюз също направи споразумение с нещо пак като такъв съюз в Южна Америка. Ще купуваме от Южна Америка по-евтини храни, по-евтини стоки и ще ги ползваме и ще ни остават парички в джоба. Така, четвъртото. Европейския съюз е една от първите, която тръгна да се бори с глобалното затопляне. Вие мразите глобалното затопляне, няма такова нещо. Путин да си продава горивата, диктаторите да си продават горивата. Ето видя жегите какво стана. Когато излезе това момиче Грета, мисля, че се казваше в ООН, като говореше за глобалното отопление, вие вецовете ще пазите, тецовете ще пазите, въглищата ще копаете, вижте глобалното затопляне какво прави. И това е само началното. Хората го казаха и Европейския съюз мисли за това нещо и почна да работи по това нещо. Слънчеви панели, ветрогенератори, възобновяеми. Затваря си АЕЦ. Ето Германия 49 ядрени реактора затвори. Преди 2-3 години затвори последния. А вие тук хленчите още АЕЦ Козлодуй, АЕЦ Белене, ядрени блокове, не знам какво. И като имахме, какво беше? Дискотека беше. Там спираше, тук идваше. Хичва няма в главите. И надявам се, спечелих наградата. Да. Чакай, забравих да кажа и за джендърите, дето се страхувате от това, тях, нали сте най-великите мъже, машкари, мега мъже сте ви, мачо сте. Така, това, че всички имат равни права, равни възможности, даже животните имат права. Даже кокошките трябват човешки условия за домашните животни за да има. Къде го има това нещо, бе? Къде го има това нещо? Какво не ви е такова? Плюс това, дават ти субсидии. Каквото и да сееш, субсидия ти дава Европейския съюз. Това, че твоите алчни копелета, комунистически внуци, крадат и не достигат до обикновения производител, там кой ти е виновен? Кажи ми, русопутите, дето са вземали властта. И русопути, като казвам, това не е обида. Искам да кажа руснаците на Путин. Русопути е краткото. Руснаците на Путин. Както ви кажа, русопути само женски полови органи в главите. И Путин не е обида. Путин не е женски полов орган. Така се казва човека. Ти ако имаш това име Николай, ти ще те е срам да излезеш на улицата. Ето он е от Венецуела, Мадуро се казва. Другия Цицкин се казва. Кой е виновен, че така се казват? И аз казвам руснаците на Путин. Не казвам женски полов орган. Русопути. Така. Страх ви е да бъдете равни с някого. С ромите, циганина. Как ще бъда аз равен с един циганин? А може да е по-умен от тебе, може да е по-напреднал от тебе. Как ще бъда равен аз с македонеца и не ги пускате в Европейския съюз? Искате да излизате, но Европейския съюз под той ще го държи. И едно от мене бонус ти давам. За пръв път България има равен глас с всички държави в Европейския съюз. За пръв път България има равен глас с всичките в НАТО. И двете съюза, един да не е съгласен, не се приема това нещо.
Ето ще дам примери. Вето налага единствен Радев заради олигарха, руския патриарх, на когото искат да блокират сметките в чужбина. Откъде един владика трябва да има пари, бе? Дай да станем утре и ние с тебе владики и да си пълним чуждестранните банки, а не руските. Защо не ги влага в Русия, ами ги изнася в чуждестранни банки? Защото са незаконни пари. И ако се смени властта, някой ще му ги конфискува. И ето, България не е съгласна, не се приема. До вчера Орбан не беше съгласен. Он словашкият премиер не е съгласен. Ние от 5 години сме готови да влезем в Шенген, в еврото. Австрия против, Холандия беше против, хайде Холандия оправихме нещата. Австрия до последно беше против. Един да не е съгласен, не се приема. Ето друг пример ще дам. Тръмп отиде, нападна Иран и се моли, елате ма подкрепете Европа. Нали накомандваха САЩ, бе? Ко стана? Що не накомандваше, а ни се молише и Европейския съюз каза, това не е нашата война. Няма да ви подкрепяме. И ни подкрепиха Тръмп. И той дойде сега, пак сме приятели. А уж щеш да излезе от НАТО. Излезе, махай се, и без тебе ще има НАТО. И с тебе ще има, и без тебе ще има НАТО.